Това риба ли е? Да, бе. Моля. Ето го. Браво, бе, машина. Панчарево експрес, добро утро. Как си? Чудесно, привет. Здравей. Антон, си къде сме? Ето. Добре. Къде се намираме? На добре познатия езовир Панчарево. И аз дойдох тук. Здравейте от мен. Интересно утро на много популярен водоем тук до София. Или то си в София това? То си е в София, какво там? В София, да. И ще ловим... Какво ще ловим? Митичните костури. Имало големи. Така разправят. Така разправят, да. И сега ще видим какво има, какво няма. Боянчо ме доведе тук на едни понтони и имах право на избор и си избрах този, на който сме в момента, защото има тривички. Аз обичам да ловя костури близо покрай тривите. Тук наляво било по-дълбоко, най-вероятно и там ще видим какво се случва. Ето той замята, лови ги успешно. Изтърваш ли ги? Ами сега ще се пробваме да хванем и някоя софийска рибка. И това е като за начало на видеото. А вие не забравяйте да се абонирате и да мисните камбанката до subscribe бутона, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Ти верно ли ще намеш въкло сега? Той е бързичко. Сканирани. Близки риби. Да видим колко е дълбоко. Ето, това има дълбочина. Има, има. Навътре е още по-дълбоко. Има и тривили. Тук в дясната част има повече триви. Ляво е чисто. А какви са тия риби? Каракуди ли играят вътре? Оля? Каракуди ли играят в тривите? Каракуди, кленове, платики. А там от среща как се ходи? От среща по алеята, от стената, тръгаш пеша. Що изгледа доста гочно там. А, ето тук една бабушка са жулка в тървите. Има ги колкото искаш ти тива. О, клъвно е. Да. Много често пият точно на граница с водорастите, ако има някакъв. Значи цъкнала и виж, отвори даже леко куката. И следващия момент... Следващия момент това. Следващия момент чокнах тръбата. Да, тръбата. Тръбата. Браво, бе, машина! Здравей! Хе-хе, първата ми рибка на Панчарево или Панчарево? Мисля, че ти си човек, който е дошъл тук и е фанал най-бързо. Трябва да съм честен. Няма риба. Аз не познавам някой, който да е фанал рибата толкова бързо. Честно. Айде, бе. Да. Мя съм си, тей съм си. Разбих ми пасажа. Разбих ми пасажа. Много обичам да ловя с секси браун рано сутрин. Той ли ти е вървежа сутрин? Ми... не. На дъното или? Не, странично те е високо горе. Оставя го да го припада и той се го засмука. Костурчетата са вкусни. Оп! Здравей, костурче прозрачно номер 2. Сега гледай как ще вържа и ще спрат да кълват. Иде и връзва тогава. Вика, ще се покаже слънцето и край. Да. Айде. Добре, харесваме. Пак ще дойда. Имам преди, че ти днес си нацелива някакъв такъв момент, дето... Това е кълзи. Да, късмет.
Аз ще правя бърз пробив. Мали... Само внимавай да не метнеш от другия, бе. Ти ма накле? Добре, че го казах. Аз такова нещо... Как се случи? Ми не знам. Брадавам между първия и втория водач. Това е невъзможно. Очевидно е. Ти беше страшна клетва. Его и той плете FG с пръстите. Смейте се, бе! Ами не, това е безумно. Но на всяка гледам, ще трябва да плета FG наистина. Леко само върху. О, това е микрогеймър, брат. Как? Как така е станало това, бе? Айде бе, дома сега пек пък да се завърти някой. Тук внимавай петревите някоя штука да не пекли. Айди ди, аз не я чакам. Даже съм се нагласил въдица с повече. Тя да ма кризне, да ковим, да случи нещо. А! Абе, човече! Човече, направо ти днеска макал нещо от всякъде. И тя беше добра, гледай как бъдте си. Викам, внимай да ни хвърлиш надалеко. Отте си, ти човече, ти виж. Яко ли те? Много хубаво ме удари, смисъл, тръсна ме ток. Директно. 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 Добре, кажи сега, хвани една така 75 сантия, ама я хвани, не да ме гризни. Видя ли го какво прави? Ми каза бе, къв нямай да не те гриза някой штука, претриви ти 4-5 оборота и штуката ме прегриза. Само нещо да казваш, нещо с падане във водата и такива работи. Добре ли, аз пак сега една карабинка само трябва да се намеря. И в чантата да искаш. Аз като говоря не приказвам. Тъп на повърхността. Да бе. Охо, ето го бе. Сега ще изкараш 1 кг. Браво бе, Боянчо! По-прилично се сте на новата прищица. Я да видим. Штрак! Здравей! Браво! Отървах штукичка. Какво направи? Номер втори. Yeah. И той горе долу като номер 3 той. Ама фиш, нали? Да. Така долу ли го фана? На вертикал? Видя ли? Ето го. Браво бе. Под понтона? Да. А то, що дава толкова с газ? На пързалка ли ще го пускаш? Да. Почти стигна до долу. Почти. Ей, каква ли тега ще е долу на ревени? Епа. Ще е много яко да се фани риба тук. Да, но много трудно. Чай. Вятъра обърка работа. Тъпото е, че той ще кара силикона, ама само в началото там. Това риба ли е? Да, бе. Моля. Моля. Това риба ли бе ти, бе? Да, бе. Кво да е?
Емо! Нямам други просто. Коментар по случая. Без коментар. Ти беше интересно, ама. Няма да направо си ти кахнато тук. Нещо се случи. Доста добре те взема. И той ви кахна цика надолу, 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 надолу. Саза тук е вялка. Интересно място за рибов. 50 метра почти. Еми, отиваме да работим. Днеска да. Крайно време е, да. Наближава 8:30 и за част от вас се получи интересно. Костурчета. А, имаше някакви рибки. Атаки на щуки, прегризама щука. И най-интересно беше тук на преливника. Как закачи? Какво ли беше? Най-голямата е винаги старант, но беше хубава риба, защото е доста на цена. Да, вече да, като слезе във как... върта по подбръзната вода, просто се откачи. Но пак ще е да интересно. Беше интересно. Да, интересно. Да, супер яко там. Аз дори не съм си помислил някога да фърлям от там. Аз обичам да хвърлям. Да, и от първото хвърляне. Не знам дали съм го записал момента, но още от първото хвърляне. Даже то просто силикона като го пуснах да се стече долу по водата, затворих шпута и тара-тара-тара-тара, айде! Интересно, хареса ми. Това е от нас. Типичните костурчета си бяха тук. Кое си беше тук? Типичните костурчета. Да. Костурчета бяха единични бройки, нямаше ги на пасаж. Не, гонеха малките рибенца от време на време. Интересно, че... Тук е интересно, блек миноучета бяха успешни и кога бяха пропадането над дъното. Да. Високо горе. Приключваме с риво, отиваме да действаме, пък ако ви се гледат още видеа от Софийския район, пишете отдолу в коментарите. Също така не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката до subscribe бутона, за да получавате известия, когато качвам нови такива. Чао от нас и до следващия път. До нови срещи!